вечер. Мъглив в равнинната част от страната и с повече слънце в планините. Такова време ни очаква утре в неделя на 17 ноември. Утрото ще бъде с температури предимно между 5 и 10 градуса. Поморския бряг ще бъде с 2-3 градуса по-топло, като там, както и в повечето райони, обхвати с мъгли видимостта ще се подобри едва около и след обяд. В планинските райони ще има повече слънчеви часове, ще бъде и с по-високи температури, а в районите с трайна мъгла максималните ще са около 12-13 градуса. По-щедро ще бъде слънцето в планините, като преди обяд само на места в подножията ще е мъгливо. Ще духа слаб до умерен вятър, температурите по върховете ще са от 4 до около 6 градуса. Централна и по-голямата част от Западна Европа са под влияние на циклон със център над Северна Италия. Под негово влияние ще са и западните части на Балканското крайбрежие на полуострова ще започнат валежи от дъжд, които до вечерта ще се преместят на изток към вътрешността. В Италия и в югозападната част на Австрия времето ще бъде облачно, дъждовно и ветровито. В Алпите ще вали сняг. За южните австрийци и Каринтия и Тирол е обявена най-високата степен за предупреждение червен код заради очаквани обилни валежи в тези райони. Дъжд ще превалява и на много места в Германия. Облачно ще бъде във Франция, на Пиренейския полуостров и на Британските острови, но лежите там ще са на по-малко места. У нас и в началото на следващата седмица предстоят топли дни, но към четвъртък и петък постепенно температурите ще се понижават. До сряда главно над Западна и Централна България ще превалява дъжд, а от средата на седмицата вече и на места в останалата част от страната са възможни превалявания. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятна вечер!